ще ви тренировките, кога ще ви се руши вече? Защото вие втори клас, цялата година ще сте само в съдобата на училище. И ще сте до 6 вечерта на училище. Вие стига си тъпкала с тия сладки бомбони, ами не я година. Добре, пусни малко Мина тогава да си глада, защото аз мислях, че ще излизате с баща ти, ама явно няма повече гледате. Да помирише на агоди.